Аз уча български. При лекаря. Обаждам се на джи-пито. Записвам си час. Дават ми час за утре в 2 без 10. Отивам в лекарския кабинет. Лекарят казва: дръпнете ръкава си нагоре. Съблечете си ризата. Събуйте си обувките. Свалете си панталона. Облечете се. Мери ми кръвното. Нормално е. Проверява ми пулса. Висок е. Преслушва гърдите ми. След това медицинската сестра ми взема кръвна проба. Проверява кръвната ми захар. Ми бие инжекция. Ми слага ваксина. Лекарката гледа рентгеновата снимка. Лекарят ми пише рецепта. Дава ми 5 дни болнични. Аптекарката изпълнява рецептата. Довиждане!